Чака ли ни нов път на развитие след изборите или политиците ще ни поднесат още от същото? Това ще попитам един човек с будна гражданска позиция. Тихомир Василев, здравейте! Здравейте, приятно е във вашето студио. Идвате винаги в интересни моменти. Днес ГЕРБ дадоха старт на кампанията си в Стара Загора. И знаете ли, за разлика от ППДБ, които не си признават за грешките, дори да им ги залепат на челото, така както се случи с скандала с митниците и с фалшивите документи, Борисов призна: да, участвахме в пренаписването на Конституцията, в промените, и тази Конституция претърпя пълен крах. Как си го обяснявате това признание? Факт е, Борисов търси поредната индулгенция, само че това признание, смисъл, типично за Борисов, при положение, че знаете, от доста време той до обяд говори едно, след обяд друго, вечерта трето. Всъщност Борисов е един от вносителите на промените в Конституцията. Той е един от хората, които се беше подписал отдолу заедно с Кирил Петков, Христо Иванов и Делян Пеевски. Така че той носи пряка отговорност за цирка, който беше създаден в държавата, а мисля, че и тогава като опитен играч осъзнаваше, че всъщност с тези промени в Конституцията Христо Иванов за пореден път, след като преди, когато му беше министър, му осигури личен главен прокурор и главен прокурор на Пеевски, съответно, защото знаете, Борисов и Пеевски са скачени съдове колкото толкова. В момента с тези конституционни промени цяла България, па и света видя, че му се осигури и лично служебно правителство. Или, както обичам да казвам, аз слугинажно правителство. Като казвате за това служебно правителство, той продължава и заявява, че отговорност за това служебно правителство носят партиите, които са гласували промените в Конституцията. Това са ППДБ, ДПС и ГЕРБ СДС. Сиреч той. Само че също подчертава, че ППДБ бягат като дявол от тамяно. Това да признаят, че те трябва да носят отговорност, вижте, след като са изгласували тази основната конституция. Основната отговорност, крайна сметка, я носят наистина ППДБ, тъй като гурото на конституционните промени и правните глупости Христо Иванов направи този турлюгю вече, после получи, ако се сещате по едно време, една амнезия, не се сещаше кой ги е предложил тези неща. Така е. Мисля, че може би още не се сеща кой ги е предложил. Пеевски го беше подсетил, че му е стоял в скут и е пил мазно турско кафе. Да, примерно. Така е беше. Точно така е. Такава е думата. Какво са пили точно, те си знаят най-добре, но нали за света е така. Оттам насетне, в крайна сметка, това, което коментирахме и с вас още в първото ваше предаване на 2 януари, те изпраха Борисов. Това, че Борисов е техен съучастник. И тогава, ако сещате, говорихме, че два клана на мафията си разпределят държавата, в крайна сметка ние го виждаме в момента нагледно. И да бягат от отговорност и Бойко Борисов, и Кирил Петков, и Делян Пеевски, целият този баркоч, който е в момента конституционен в държавата, го направиха те. Косвено вина носят и други хора на високи държавни позиции, които и те се измъкват така, как да кажа, изхузват се като голи охлюви, ходят насам натам да договарят и те газ, и те трябва да се понесат също отговорността, защото те ни натресоха тия момченца. Защото пътували някъде в Китай, някъде, и ето тия, виждате ги всичките хубавци, просто те само за физиономия така не трябва. И след това, което сътвориха, присвоиха си протестите. Изпраха Бойко Борисов, като преди това изтече запис, в който те казаха какво ще направят и това се случи. В момента дори тези нямат срами очи да искат да участват отново във властта. Поведението на Борисов също трагично. Чух някъде, че там придворните му казали, че той бил най-подходящ за премиер. Точно така. А пази Боже! Ама пак ли, според вас, тези ли хора, които виждаме тук, само вижте физиономите, може да носят отговорност за това, че Бойко Борисов може да се върне значи, като премиер? Вижте, този първия с брадата, този е най-големия фен на Пеевски. Всъщност той си гради непрекъснато предизборните кампании на бой по Пеевски и след това се гушкат и пият там, каквото пият. Така, този. Осигури му, както казах, главен прокурор.
осигури им правителство, осигури какво ли не на въпросния Делян Пеевски, на Бойко Борисов също. Той му беше, ако се сещате, защото знам, че българския народ е така късопаметен, той беше любимия министър. Христо Иванов беше любимия министър на Бойко Борисов, когато с реформаторския блок същите тези момченца, които сега са се нароили, пак сме го коментирали с вас в ППДБ, те като реформаторски блок, защото знаете, те обичат там СДС, откакто почна се разпада, те се непрекъснато нови имена. Те са реформаторски блокове, ДБГ-та, ПП-та, Волтове, да, всякакви такива болтови и всякакви такива неща ги виждаме нали, под 20-ти на години. Сам същия този отново осигури на Борисов и Пеевски това, което те искаха. Другия шарлатанин... Може да върнем снимката на тримата. Тя е много хубава. И сте избрали, нали, поздравления за редакторите, които са намерили тази снимка. Другия в средата с физиономията на комик от френска комедия. То не бяха парапети, то не бяха фалшиви подписи по декларации, то не бяха сега в момента фалшиви. Заедно с тия, виждаме го и този с гръб, който е с раничката министър, дето са изнудвали и са заплашвали друг български министър, Божанов, мисля, че се казваше момченцето, което е с лице към Киро Петков, и вечният апаратчик Калина Константинова минала през всички кабинети на ГЕРБ, докато те управляваха, после станала и тя първа променка джик. В смисъл, вижте физиономия само. Ами, вие мислите... Денков, не искам да го коментирам. Този беше, значи той се моли на Пеевски да не ходи до туалетна, защото не може да се справи с зърнопроизводителите и не с земеделството. Не само, в последния си ден като премиер той се молеше в Народното събрание, знаеш... И той, и генерал Атанасов, изчете една позорна декларация, с която на мен ми беше много настояха забавно да се осъществи ротацията, независимо Абсолютно. От това колко се разбират с ГЕРБ. Помните и колко ли, не се разбират. Помните ли какво ви казах тогава, че ротация няма да има заради европейските избори? И че ще ги гласят точно до този момент да се получат скандали, за да може да се дигне рейтинга на ГЕРБ и ДПС, а ПП да бъдат... Да ви кажа, тогава не ви повярвах, защото всички експерти говореха съвсем друго нещо и някак си на везната натежаваше становището, че ще има ротация. Аз много се радвам, че има телевизии като вашите, като още една-две други, в която не пускате експерти, т.е. каните нормални хора, които имаме нормален прочит на ситуацията и в крайна сметка, независимо от фондации, посолства, чужди държави и така нататък, може да изкажем свободно мнение. Пуснах това интервю, между другото, може да ви е направило впечатление отново в социалните мрежи, да го припомня преди няколко дни, защото знаех, т.е. предполагах за какво ще си говорим отново и че до момента, до който се видим пак в студиото, ще са надробили разни работи, пък и кампанията се отварят. Те продължават. Да, за това го пуснах, за да могат хората си припомнят това, което говорихме на 2 януари, след Нова година и това, което се случва в момента. И така, не съм изненадан от всичките случки, че всичко, което си говорихме тогава, се потвърди. Но дори не съм изненадан и от тази наглост на Борисов, на въпросното ПП и на ДПС. Защото тези хора, те са свикнали да са безнаказани. Те са свикнали, че са над закона и те са свикнали, че винаги по един или друг начин ще им се размине. Осигуриха си ето с конституционните промени на Христо Иванов. Така направиха, че 51% от прокурорския съвет, мисля, че беше, се избира от парламент. Какво е това? Зависима прокуратура. Тоест разделението на властите с конституционните промени на Христо Иванов беше приключено. Сега ние видяхме, продължаваме промяната Демократична България, как искат някакси да се дистанцират от ГЕРБ, но не толкова, като казват, че така, искат да се разкачат, предлагат на ГЕРБ да се разкачат от Делян Пеевски, за да може да станат вероятно приемлив партньор. Борисов обаче днес също някак си така слага червена линия, макар и според мен не толкова червена, може би розова, от ППДБ, като ги нарича злобни, завистливи хора, самохвалци. Това обаче само за изборите ли ще бъде или дава все пак някакви насоки, че разговорите след изборите ще бъдат доста по-трудни?
те и трите формации, за които говорим, те преди избори винаги казват едно, после вършат диаметрално противоположно нещо. Ама аз ще им го напомня тези думи, ще напомня и след изборите. Злобни, завистливи хора, самохвалци. Точно така. Единия говореше нито глас за Пеевски, другия и властолюбиви, властолюбиви да, също. Другия обясняваше, че с Борисов и с Пеевски няма да правят коалиция. Модела никога. Борисов щеше да бъде разграждан. Най-накрая влезнаха в парламента в тази конфигурация, в която бяха, и както се казваше в едно българско стихотворение класическо, плеснаха с ръце и се прегърнаха. Сега. Днес обаче виждам, че Делян Пеевски се срещал с посланиците на ЕС в белгийската резиденция. Легитимира ли по този начин Европа Делян Пеевски като политически фактор, който трябва да бъде приемлив? Вижте. Защото ППДБ точно това обяснява. Той не е приемлив заради Магницки. Значи това са глупости, които ППДБ обясняват и за въпросния Магницки. Тоест ние първо видяхме едно разделение в България, нали, до тук се шегувахме. Ето я срещата. Да. И това си е официална среща, която е отразена от ДПС. Позорно е за присъстващите, защото би трябвало да знаят с кого се срещат и в Европа, но както и да е. Мислите ли, че не знаят? Те много добре знаят, защото там корупцията ние видяхме и с една гъркиня, видяхте какво се случи назад само, във времето. Само че но сериозно сега да ги коментираме. Но тук ни дават знак. От Европа ни дават знак. Нищо необичайно. До сега Делян Пеевски никога не е бил на такава среща. В крайна сметка той е председател на партия. Съпредседател. Но тук има нещо друго парадоксално. Аз за това исках да го изкоментираме сериозно. В България, когато излезе списъка Магницки и когато лицето Делян Славчев Пеевски беше вкарано в този списък заедно с Васил Бошков. Васил Бошков тогава имаше една партия Българско лято. И бяха запорирани всички сметки на тази партия, за да не се финансира от лице, което е санкционирано по закона Магницки, тъй като парите, които притежава въпросното лице според този закон, са придобити по корупционен начин или тия пари не са чисти. Срещу него има всъщност, дело за пране на пари. До тук добре. На една българска партия и бяха замразени авуарите, беше замразено финансирането и те нямаше как да се финансират. Сега имаме председател пак на българска партия, който също е санкциониран по Магницки. Интересно ми е българския съд, българската прокуратура, българската държава, защо моментално не замрази парите на ДПС? При положение, че председателят е санкциониран по Магницки. Тоест, да видим как работи българската съдебна система и прокуратурата. Тоест, аршина е не е така, еднакъв, ами е така. Първи път, втори път. Продължаваме промяната и ДПС за широката зрителска аудитория, ако не е ясно, са членове на АОДЕ. Тоест, те са членове на едно политическо семейство в Европа. Тоест, седенето по скутовете, тези срещи, ДПС, ако българската публика не знае... Е най-логично има, да се случва, така, заради ДПС, общото им европейско семейство. Така, ДПС, ако българската публика не знае, има много сериозни позиции в АОДЕ и в Европа. Като политическа сила, като част от АОДЕ. Тоест, ние тук винаги, заради лицето Сергей Станишев, си мислехме, че ПЕС, нали, понеже той го оглавяваше, там има някаква тежест и някакво влияние, ами това не е така. Всъщност ДПС, както в България, така и в Европа, или т.е. в АОДЕ, е група с голяма тежест. И когато още назад във времето чух, че продължаваме промяната на Кирил Петков, и Асен Василев ще са членове на това европейско семейство, ми стана ясно, защото ходих на училище, както се казва, редовно първите 3 години, се научих да смятам 2 и 2 колко правят, че в един момент тия хора ще се прегърнат и всичко, за което се борихме на площадите, ще отиде в кошчето. Тоест, още то повече, че Петро Товалице, пипредните, които те са доказани шарлатани, както не само в България и в света, тези хора просто излъгаха всички, за да могат да хванат лично България. Между другото, като се заговорихме за скандала за митниците, помните ли, когато Кирил Петков стана министър-председател, коя беше първата работа и първия голям скандал, който се разигра тогава и който гръмна? Беше капитан митницата Андреево. Капитан Андреево. Много интересно, нали? Те са така, човек като направена ретроспектива и хваща много интересни неща. Аз си мисля, че понеже проследих в комисията, която беше,
Временната комисия, оглавяваше се от Има такъв народ, за корупционните практики в митниците и вероятната роля на Асен Василев в тях. И там се прокрадна точно тази връзка беше направена за това, че интересите на кабинета Кирил Петков са били основно насочени към митницата и сега, че всяка крушка си има опашка. Абсолютно. Още повече видях ти нещо друго. Едно лице, което беше инсталирано в така инкрустирано вътре в Продължаваме промяната, лицето Бойко Рашков, също е тежко замесено в цялата тази схема. Човека, който щеше да чегърта Борисов, който го арестува незаконно, и после плясна с ръце и се прегърна с него. И който трябваше да оглави КПКОНПИ. Нали се сещате за какво става дума? Каналджия да... Ами ние ще чакаме така уважаемия съд и прокуратура да кажат каква е била ролята. По-интересно е защо на, в служебното правителство... Защо служебното правителство запази шефа на НАП, близкият приятел на Асен Василев? Е, това е интересен въпрос, на който дали задавам го така в пространството, нека всеки сам да си отговори. Как си го обяснявате вие? Говорим за господин Спецов. За същи. Той е интересно и той е шеф на НАП, а назад във времето е съден, доколкото помня, за данъчни измами. Сега ще ви кажа. Вижте какви хуи хора ни управляват. В някакви медии се появи информацията, че той се е дистанцирал от Асен Василев, което ми се стори малко подозрително. В смисъл, поставили са двамата розова линия един между друг? Някаква линия са поставили, да. Там, да. Защото има... Така което някак си беше като за залгалка за публиката да го преглътне това, че господин Спецов остава на поста. То е така, обаче има нещо още по-интересно. Помните ли, че когато бяха джавканията и дърпанията за ротация, същия той е Бойко Борисов, с който почнахме, много държеше Асен Василев да остане министър на финансите. После рязко се разграничи от него. И аз ще ви напомня и нещо друго. В последния ден на 49-то Народно събрание беше влязла точката да бъде разгледан доклада от Временната комисия за корупция в митниците и вероятната роля на Асен Василев. Така. Представителите на ГЕРБ в комисията подкрепиха доклада. Бях там и видях с очите си. Те казаха колко добре се е справила тази комисия и колко важни, доважни изводи и неща е открила. И когато трябваше в зала това нещо да се разгледа, в пленарна зала, ГЕРБ гласуваха против. С което пък се видя, че партията на Бойко Борисов пази Асен Василев. Така де, и за да е сигурно всичко, ставяме господин Спецов и правиме циркове, нали... Както се казва, гледаме едни турски сериали. И тук се връща на началото на разговора. Всичкото това нещо, което се случва в момента, тези престрелки, той е бягал от отговорност, он е бягал от отговорност. Помните, че имаше тук скоро скандал, кой плащал на социологически агенции, кой не плаща. Всъщност, те вече резултат от изборите са си го направили. Реално. И това, което се говори в момента, след като минат изборите, ще направят всичко възможно отново да се съберат. Само, че този път, за разлика от предния, Бойко Борисов и Делян Певски вече са изпрани от тия момченца. Не само. Посланиците му отиват и се ръкуват и с него. В този парламент, който ще получиме, водещата роля ще е тотално на ГЕРБ и ДПС и те ще диктуват нещата, които ще се случат. Което е съжалително, за което огромна отговорност носят първо този, който натресе Кирил Петков и Асен Василев на българския народ. Трябва си поемат отговорност. Аз още на втори ви казах за господин президента, че крайно време е не да се извинява, да си поеме отговорностите политически. Другата вина основно е на същите тия, защото те си мислеха, че могат да ядат мед с мечката. И мечката накрая ги удари през ръцете. Първо, защото са неопитни и си мислиха, че дребните далавери, които са правили в Англия и тук там по света, и когато Асен Василев беше финансов министър в едно служебно правителство, издаде един сертификат Б, който те също замитат под маста на Кирил Петков за индустриална зона Божурище. Ако си спомнят, още като излезнаха тая новина, излезе, обаче те медиите услужливо, особено централните, замитаха, претоплена манджа било така. Това бяха още първите индикации, че тия хора са едни мошенници.
Те са мошенници. Да, ама те ще... Те, така, ако вярваме на социологическите изследвания, кажете, те ще влязат в... те ще влязат, защото нещата са нагласени и всъщност социологическите агенции в момента подгряват така нещата, че те да получат съответните резултати, както го правят всеки път. И сега може да излезнат там и от Алфи, от Малфи, от всекакви такива агенции да тръгнат да ми обяснят как господин Василев не ги знае тези неща и не е в час и подвежда зрителите, обаче това не е така. И всеки един вече в България знае, че това е стъкмистика, която после се отразява съвсем почти горе-долу точно на изборите. Айде сами кажете, как те знаят какъв е резултат, нали, като знаеме методите какви са, и непрекъсто резултатите са точно такива, каквито им трябва в крайна сметка, за да си направят сглобките. Въпреки това, социологите признават, че големият губещ ще бъде ППДБ и дават поне надолу 200 000 гласа. Да, това... 200 000, които ще се разпилеят. Така е, другите... но дайте да си говорим истината. Информации. То не ви трябва да сте социолог. Скандалите в левицата... Визирам тук БСП, АБВ и така нататък. Те печелят една периферия, нищо как повече. Как след всички тези скандали и след всички тези разкрития, те ще спечелят 400 000 гласа? Еми, поне толкова да дават. Отговорят... Това ми е... Не съм изненадана от това, че 200 000 са разочаровани, значи, съм изненадана от че 400 000 отново ще ги подкрепят. Ще ви кажа, да отговорят шефовете на социологическите агенции. Как точно се случва? Защото те учили са политология, социология и така нататък. По кой принцип, при положение, че ти си се омазал до ушите с... нещо да, си. С нещо си, да, ги печелиш тия гласове. Значи, тук има два варианта. Да има алабала. Единият вариант е да има алабала и нещата да са нагласени, както аз твърдя. Да са се разбрали. Втория вариант е 6 милиона българи да сме тотално изперкали и да правим една и съща грешка постоянно последните 4-5 години и да искаме да получиме различен друг резултат. Сега, в един момент ще дойде и скачат хора, понеже знаете, аз контактувам с много хора, казвам, ма няма за кой да се гласува. Извинявайте, аз доколкото прочетох, тук са 32-34 партии коалиции. Ми ако от 34, нали, само тия там 3-4-5, които са отпред, гласувайте за другите, гласувайте за тия, които бяха опозиция в парламента, гласувайте за тия, които не са влизали знаете, в парламента. Се, казват, че се разпиле още повече гласа и твърдите ядра отново ще спечелят. Това и те, го още говорят повече същите тия социолози и специалисти, да, които са толкова специалисти, колкото аз разбирам от ядрена физика. Пак седим и казваме, вие тръгвате, аз съм си правил експеримент в столичния квартал Люлин да питам хора, понеже там знам много хора, там го обитава. Питам хора, сега кой ги питахте, или? Сега не съм напред. Добре, кой от вас е гласувал за ППДБ? И? Иначе не намерих един. Вашата социология да, не съвпада социология с социологията. Права си от време на време в социалните мрежи, задавам едни въпроси, там нали има една опция така във Фейсбук, задавам едни въпроси, и там не ми излиза социологията. И сега те започват да кажат, ама вашите методи, въпросът ви бил отворен, въпросът ви бил затворен, не сте питали правилно. Да, то така е. Излезе виц преди време, дали българите са доволни от заплатите си. Оказва се, че 99% са доволни. Въпросът е бил такъв, че социологията е направена между 240 представители, които работят в парламента депутати. Те са доволни от своя... Нали, тогава социологията излиза. Разбрах ви. Понеже познахте предния път за това, че няма да има ротация на финала на разговор, хайде кажете ни след 9 юни на какво ще се радваме. Какво ще се извъди? Според мен, понеже Борисов е играч. Нали, сега всичко друго може да му го отричаме, но играч. Борисов ще продължи да управлява служебно правителство, докъдето може, защото така му удобно и никой не носи отговорност. Защото то си е негово. То си е негово. Тоест той управлява по телефона, сменя министри. Сега смисъл, виждам този дипломатически корифей, нов Кисинджер и същевременно и министър-председател господин Главчев. И той ще се върне в Сметната палата след това, за да си провери работата сам, да дали някъде е правил корупция. Да, уникално. До кога Борисов ще има интерес, според вас, да държи служебен кабинет? Докато не занули още повече ПП-тата ли? Значи, ПП в момента виждате, че за тях те ще кажат, че са компромати, но в крайна сметка всичко, което излиза за лицето Киро Петков, лицето Лена Бориславова компромати. Е истинско. Не са компромати, това са реални неща. Хора реални... стоят в ареста в момента така, заради обосновани предположения, доказани. Съда го казва, не го казвам точно аз или така. Някой друг. Още повече, вие споменахте временните комисии, те се опитаха с временните комисии да по някакъв начин да си вдигнат рейтинга, защото
защото знаеха какво ги чака. И показаха абсолютна безпомощност. Точно така. Защото канеха между не другото, хората, които трябва и задаваха не точните въпроси. Да ви върна малко по-назад. Тоя цирк с временните комисии, пак и това да го обясним на бързичко на българските граждани, да, една временна комисия не може да донесе никакъв резултат, защото тя няма правомощие да е разследващ орган. Всъщност, каквото и да направи тя, изкарват се едни доклади, документи, които, както казахте вие, я се гласуват, тя не се гласуват, прокуратурата я се сезира, я не се сезира, но този цирк с тези комисии, за да се дига рейтинг, беше въведен още в този парламент, в който изпитваха и Учовски за пилетата. Съгласна и нещата. Съм, но за първи път проследих и някакси и аз като ГЕРБ съм много доволна от работата на комисията, която беше свързана с митниците, защото там наистина излязоха много интересни и фрапантни неща. Излязоха? Като, например, че тези двамата, обвинени в контрабанда, са влизали нелегално през заден двор, че не са били записвани, че са били посрещани от шофьора на цялата работа, че те че са, че са изпреварвали. По-интересното е, че тази комисия е направена съвсем съзнателно, за да се удари ППДБ, защото те се увлекоха и наистина си мислеха, че могат да овладеят и да надградят модела на Борисов. Просто Борисов им показа, че няма как те да боцкат в неговата чинийка или да бъркат в неговото шкафче и да взимат пачки, независимо какви пудели имат. И въпреки това за обществото тази комисия имаше смисъл, за разлика от другата от нотариуса, където тя толкова се разми, че всички казаха, не го познаваме, не го знаем, не сме го виждали, не сме го чували. В крайна сметка видяхме истинските лица, както ви казах тогава и на втори, че ни управлява мафия, хората, електората, както те ни наричат, видяха, че наистина в парламента седи мафия и от едната, и от другата страна, и много малко читави партии и депутати има вътре. За съжаление, констатирам го, може да ми се обидат, каквото искат мога да правят. Но в крайна сметка трябва да си казвам истината и е крайно време, защото България като страна вече е изкопала не дъно ми, не знам какво. Демографската катастрофа, абсолютно секунди, демографската катастрофа е на лице. Играйкаме си да може да си разпределиме едни пари по ПВУ, да унищожиме енергетиката, да оставим едни хора в Стара Загора без работа, да се чудат какво да правят, както едно време оставиха хората от Балканкар, както едно време ние сме една от малкото държави, които доказахме, че рафинерия може да фалира в Плевен. Тоест, ние вървиме по един такъв модел, в който за къси пари и за един къс логинаш разоръжихме армията, оголили сме нашата отбрана до състояние не по бели гащи, а до безгащи, за да може да се изнасят оръжие за Украина и да се взимат комисионни, от позорни сделки за американски оръжия, които са... Влязохме във времето на следващото предаване. Съжалявам, извинявам се, за което наистина ми е приятно. Енергичен разговор, динамичен, както винаги. Да. Благодаря Хубава много. Вечер. Тихомир Василев бе наш гост.